Още е човек, който иска да вземе раницата. Вижда, той го облайва, предупреждава го, че не трябва да отиде до раницата, че тази раница кучето я охранява и няма да я даде на никой. Само при посягането да вземе раницата, кучето моментално го напада. Вашите аплодисменти за нашите колеги от Украйна. Сега ще ви демонстрираме как човека си ходи с раничката по улицата. Минава този лош батко, къде се облекал в тази жега, не му завиждам изобщо. И ще се опита да открадне раницата. Права, здрасти, кучето е спокойно. И в момента, който взима раницата, кучето го напада моментално. Това куче му хареса да си хапе и това е. Сега на вашето внимание ще ви представим куче Икар със собственик Игор Бакун. Сега ви показваме опис. Аплодисменти за Алексей Зеленяк и куче Бас. А сега на вашето внимание Игор Бакун с куче Икар. Костя, тебе холодно, будешь завиваться дополнительно, да? Шапочка хочешь? Перчатки? Демонстрация на нападение на собственик. Аплодисменти за нашите колеги от Украйна. Насип туда это самое. Сега ще ви демонстрираме също нападение на собственик, но вече с допълнително звукови натоварване на кучето. Виждате, че кучето моментално изпълнява командата. Браво! Отлично изпълнение на нашите колеги. Сега ще половим малко риба с колегите от Украйна. Сега ще ви изпълним защита с куче, което
Костенька, ти бе холодна? Вижу. Сега ще ви раздадем по една ракета и ще почнем да играме тенис на корт отново. Сега ще ви демонстрираме защита с преодоляване на препятствия. Вашите аплодисменти за отличното изпълнение на нашия колега. Явно бас, едно от най-любимото му изпълнение е да се капа хубаво. Костенька, тая вечер е една рекийка от мене, приятелю. Много ти изпотиха днес по тази жена. Аплодисменти. Виждате какво е отлично изпълнение на кучета. И така, благодаря на нашите колеги от Украйна с инструктор Оксана Нечупаренко. Благодаря ви за аплодисментите. Утре заповядайте в 11 часа. Ще ви предложим една международна изложба за всички породи кучета с съдии от Украйна и България. Желая ви приятна вечер и весело прекарване на събора. Ярмарка.